Така, здравейте, скъпи приятели, добро утро, 8 часа близо и вече сме на линия, събота, време за хоби. И днес темата ще бъде Мотори Франко Морини Болония. В лицето на този модел от моите скутери, Aprilia Habana 50 Mojito от 2004 година. Ще поговорим за класиката Мотори Франко Морини от Болония, основана 1937 година. Както знаете, това са 3-4 големи фирми в Италия тогава, които са били и са ползвали своите двигатели спрямо лицензи на различни марки, било то малки, големи фирми, които някои са били фантоми за една-две години и други за дълго време. 1937 година Алфонсо Морини основава Мотори Франко Морини и в малкото градче Касел Рачо Ди Рено в покрайнините на Болония, за която съм ви казал, Болония, Ферара, Модена, това е територията наречена Тера Ди Мотори. Там са съсредоточени всички големи и известни фирми от Мазерати, Ферари, Дукати, Мотогуци, Ламборджини и така нататък в територия от 30-40 до 50 км в радиус около Болония. Успехи имат моторите Франко Морини 52 година, заради това, че са ползвали лицензи на ДКВ 60-62 на световния мотоциклетен мондиал тогава, когато се е провеждал. И качествените машини и качествените мотори на Франко Морини са били признати тогава с сертификати още от тези години, 60-70 години. Двутактови, четиритактови, 125 кубика, 250 кубика. И поради това, че в историята 50-60 години е имало връзка мотори Франко Морини с ДКВ, от чадъра на ДКВ и от този невероятен концерт, който много дори и ние с нашия Балкан възприемаме техниката на германците. Знаете, тогава Германия е била пионера на двутактовите мотопеди, мотоциклети и машини още от края на войната от 49-та до 70-те години. Успехи, както казах, 52-та, 60-та, 63-та, 69-та. Лицензи за различни видове марки, които са ползвали мотори Морини. Докато се стигне до 14-та и вече 20-та година, 21-та, когато под чадъра на тайвански или китайски фирми вече качеството е друго и моторите Франко Морини вече са с лицензи както Peugeot и много други фирми, немски RX, Triumph, Виктория и така нататък, ползват китайски, тайвански и хонконгски и там подобни двигатели и машини. Кое може да кажем, че за Морини защо остава в класиките в историята, не само с успехите си на световните мондиали тогава, когато са произвеждали 52-та до 70-те години средата. И че поради това, че са използвали технологията, както и ни с нашите люлени, другите модели на Балкан и абсолютно всичките ни модели с ДКВ, лиценза възприет от ДКВ, заедно. Това довежда до развитието и самата гама, която инженерите на Морини тогава представят контакта им с германците. Прави така, че заедно с Резато Калифо, Пиаджо, Минарели и Морини, тези фирми да бъдат едни от признатите в Италия като машини и марки, правили железните мотори в този период от историята, когато марката е правила лицензии и е поставила, както и на тази Aprilia Habana малко по-късно, свой двигател Морини. И затова от 1937 година
развитието на фирмата стига до там, че Морини е една от и Франко Мотори, Франко Морини е една от марките, останала в златните среди, страници и класики на италианската мото индустрия и до днес. Днес ви представих Мотори Франко Морини в лицето на Прилия Хабана 50 мохито от 2004 година. Бъдете здрави и благодаря!